Хей спортисти, искате ли по-бързо възстановяване и по-добра хидратация? Водородната вода ви обещава точно това, но дали това е просто един моден тренд или научна революция? Аз съм Силвия и след малко моя аватар ще ви разкаже повече. Дали водородната вода спомага за революция в спорта или е просто поредният моден тренд за спортисти? Здравейте, приятели! Аз съм аватарът на Силвия и днес ще разгледаме един интересен въпрос, а именно, може ли водородната вода да подобри вашите спортни постижения? Представете си, че може да ускорите възстановяването си след тренировка само с няколко глътки вода. Но не каква да е вода, а водородна. Сега ще разберем дали това е научен пробив или маркетингово твърдение без покритие. Ето и какво точно твърди науката. Според ново научно проучване, водородната вода може да подпомогне възстановяването и чувствително да подобри хидратацията на спортистите. Въпреки че драстични промени в представянето при вече тренирани атлети са трудно измерими на пръв поглед, ефектите от обогатената с водород вода върху сърдечно-респираторната система, както и при цялостното възстановяване, са много обещаващи. Освен всичко изброено, приемът на водородна вода няма нежелани странични действия. Изследването е проведено в Университета на Малайзия и в него са включени 14 бегачи, разделени в две групи. Едните приемат водородна вода, по 290 мл всеки, а другите плацебо. Всички бегачи преминават през два теста на пътека за бягане, а учените проследяват сърдечната им честота, усещането за натоварване, както и кръвните им показатели. В резултат на проведените тестове е отчетено, че при пиещите водородна вода се наблюдава по-добро възстановяване след интензивните тренировки. Проучването показва също, че обогатената с водород вода води до потенциално подобрение в хидратацията и повишаване на издръжливостта. Всичко това без негативни ефекти върху организма. В заключение, според учените провели изследването, водородната вода може да бъде ефективна и полезна добавка за спортисти, особено при възстановяване след интензивни тренировки. Аз съм аватарът на Силвия и моята роля е да ви запозная с научно доказаните ползи от редовния прием на водородната вода, както за активно спортуващите, така и за всички останали, които се интересуват от здравословния начин на живот. Обещавам, че във всяко видео с мен ще научавате все по-интересни и полезни неща, свързани с темата. За сега толкова, очаквайте повече следващия път. До скоро! Това беше моя аватар. Готино, нали? Но това е само началото. Очаквайте още много интересни информативни видеа. Абонирайте за нас, следвайте ни в Facebook и в Instagram и останете на линия. Това беше само началото.